Така, следствие на опушването за ратига, то целият ред е опушен, включително всички кошери са опушени, но този и тези кошери имат контрол. Сега ще видим какво. Ще покажа контролата. Малко ще... Сваля. Така. Към 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 15, абе. 20 кара има. То се върти в кръг. Интересно. Ма 20 нападнали. Да, за 15 часа. Е, къде са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тук 8, 9. Въпросът е, че има тук тъмей. Умрели пчели. Я виж отгоре има ли? Къде дали има? Дали да има така? Така ще е паднал, просто те са умрели сестя или на пушенето, или на... или от старост. Та се на път тя да умре. Вероятно. Е. Макар и по тях нямат. После, че нещо се е изчекнало. Агонизира. Айде му ти, значи бега така. Бега десет. Това е първата проба. Айде, момиче. Де ги прибираш? Не ги прибирам. Не искам да си дадам горе. На мрежата има ли подмор? На мрежата подмор няма. Има една, сигурно е паднала, докато съм вадил. Да те мириш на вратига. Мириш на вратига? Да. Гад. На гюрлюк. Клипче правя. Къде е втората проба? Се паднала. Лязи малко. Кари. Кари падна ли? Не виждам. Интересна смъртта. И тук имаме една карче малко. Прозрач бяло. Си изстрогали. Молците. Айде, момичета. Разчистете пътя. Че ще чуваш се. Ще си пак да искам. Ей, заклюпи чана. Един акар, една мравка и две умрели.
пчеля ги чистихме. Пашкули. Пашкулата, бах него да не влизи. Основа на повдигаче. Един два кара. Окей. Една варва хвърлена. Даже варва след свина от другия кари. Ето е кар. Да, бе, да. Значи ако... Аз си мисля, че ако паразитен в семейството има... Има фамилия. Може... Какъв може? Ако не действа, примерно, също няма падния кар. Макар че на първо ти имаш доста памет. И ти вече е до степента 1, 2, 3. 3. Ако има добър самоочистващ ефект, механизъм в семейството, може само леко пушване да ги предизвика да се самоочистят там. Значи, аз пак ти казвам, те ще очистят, ако има пух. Да. Нали? Да. Последно третиране беше косалова киселина в липата. А не телефон, не? Два флипата. А, и телефон това. Някакви два телефони. И телефона това, да. Те първи кошер, той имаш телефон. Всички ти имам, не? Не сме ги маха. Нали така? Не сме. Все още с телефона, знаеш. А? Все още с телефона. Да, да. Гледай, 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 гледай. А, другото нещо. Първи кошер. Корпус върху корпус. Чули ти лизат между тях? Къде са? Един. Два, три, четири. Пет. Има и по-светли, по-малки. 6. По-светли и по-малки акарчета. Вероятно ги са баря всякакви. Което е добре. Ага. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 7. 8. 9. 9. Добре. Не е добре, ама. Що не е добре? И защото ги има. Еми, добре, че са умрели, нищо, че ги има. Да. Така ти ходи, да. Тъй като ходи пчелата, то няма начин да ги няма, виж, значи, според мен е. Тук сте.
Тоа со лутија ли беше? Да, виждам. Три. Четири. Пет, шест, седем, осем, девет. Десет, единайс, дванайс, тринайс, четирнайс. Четирнайс. Един, два, три, четири. Отлично ги бъдеш. Пет, шест, седем, осем, девет. Девет, ги пробвам. Ах, преди малко 13 сега девет. Да, бе. Хаотично ми е сна, но... Я, не чиня. 15-тина са. Да, да. Аз да който сте да ги брои. Повторим после. Колко дена? 7-8? 7. Повторим. Само че ще ги пушим отзад. От тук ще ги пушим. Да. Понеже оттам само една дупка имаха. За достъп. Аз съм свих. Отвори ти. Тук има доста падна. Има и доста падна. Че ли ще има доста? Доста дистина. Може би. Може да се натроили просто. Да са само удушили. От пушването е едно. Две. Три. Четири. Пет. Че добре. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайст. Дванайст. Тринайст. Четирнайст. Петнайст. Шестнайст. Седемнайст. 20 на кара има. Так. Не, според мен ефектът е добър. А? Добър е ефектът според мен, вика. Кое? Ефектът е добър, бе. Добър е. Вижен, че... Че... По... Билг. Билгите начин, бе. Макар че там пава, че нищо не бил. Ами, възможно е наистина да се концентрирал и да се са натроили самите пчелички, разбираш? Може съм ги удушил от пушене, а? Точно. А я пушех вътре. Точно. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайст. Дванайст. 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Падна един. Пчелова е най-силното. Защото е с най-много. Най-много пчеля. Да. Доста е къде сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, да. Видиш паднали колко беше там, значи имаш и колко си процента паразитивност. Той са контролите.